какво става, хора? Днес ще снимаме на Slender и сега ще снимаме на Елементари. Не знам дали е елементарно, ама да видим. Че аз на това не снимах и вчера. Това изглежда ужасно. Ужасно. Къде трябва да ги търся тези страници? Защо пише кръв? Защо пише кръв? Че ние сме в училище. Няма че. Няма Слендър. Но ти просто обичаш да сашкаш хората. Това за какво ти е? Сега трябва да се върна. Не ми скочи. Буквално съм сигурен, че ще ми скочи. Добре, какво правим в това мизерно училище? Това е тази страница. Сега ще ви кажа как може да си съберете още на тези страници. Но разбира се, като ти вземете една книга. Даже ще има повече от 8 страници. Аз буквално се лутам. Една страница? Чакай, къде съм взел тази страница? Откъде съм взел тази страница? Интересно. Не мога да съм толкова много. Просто трябва да отида и да намеря страниците. Знам, че при стили страници той това е страница. Но това ги измъчвам. Не виждам нищо. Тук има още една страница. Ох бе. Аз вече буквално само ще се лутам. Това е една страница. Къде да ти ги намеря тези страници? Просто... гора, ужас. Тук не е толкова шарен. Осета. Май той има още на училище. Ай, тук няма да завърши добре нещата. Добре, как минали път намерих 4 страници? Що са нищо не виждам? Само се лутам. Защо ми го причиняете това? Чай ми тук, що бяхме тук? Интересно. Много интересно. За какво са тези класни стаи, които нямат нищо, буквално една дъска и някакви стени? Нищо, това училище трябва да се... Пак ли ексит? Тя само вклюки се върта.
Буквално няма нищо тук. Аз тук що бях тук. Те килери. Че тук бях. Върта се в кръг. Това не е добре. Ами не е ми. Къде трябва да го намеря? Къде трябва да ти намеря страницата? Тя па, братче. Ако ни е домашно. Ами ние бяхме току-що в тази мизерия. Значи това е штраширащо. Че от някъде се ще ти скочи. Това е трупката при Слендър. От някъде нещо ще ти скочи. И ти ще се насъраш. Извинявай за тази дума, но така е. Това е Слендър. Аз само влизам в някакви стаи, в някакви коридори. Има някакви стаи с някаква дъска и после има още една стая с един коридор и после още една стая и там се въртиш коридорите. И после идва едно... едно кръстовище и после идва още едно кръстовище. След това и после идва някаква стая и после идват 5 стаи след нея и после още някакви кръстовища. Мраза като съседите започват да тропат. И то да ме стресира това нещо. Страница! Няма да има наблизко страница, аз съм сигурен. Защото сме намерили 2 страници. Това ще трябва да се върта един цял част. Но вече има Слендър. Ляво или дясно? Ми дясно. Не знам какво правя грешно. Какво не съм намерил? Какво правя аз изобщо тук? Добре. Игра го само за единствено заради вас. Защото някой обича да гледа такива гадости. Защо трябва да го играя? Ненавиждам. Игра гадости. И то тъмно. Аз трябваше мина от трябва. Аз верно трябва да се върна. Това е ад. Това е ад. Буквално. Като се завъртиш, то ще ти скочи. Ужас. Кой има класна стая в класната стая си? Кой може да направи класна стая в класна стая с труп, с кръстовище, с някакъв дълъг тунел и с 2 класни стаи? Какво е това училище? Даже няма врати. Само при някои стаи. Добре, този път ще избера ляво. Тъфък, това беше дясно. Къде намерих трета страница? Ужас. Аз буквално не искам повече на тази игра да играя, обаче трябва. Къде взех тази трета страница? Защо никой не ми обяснява нищо? Трябва да гледаме YouTube.
което да ми помогне и да ми каже аз какво правя грешно. А то на мен какво си ми е? Аз правя. Аз тук що бях тук. Ужас. Искам повече на тази игра. Буквално. Не мога. Ще ме побърка. Да търся страници в някакво мазе. Не е мазе, а някакъв бункер или нещо такова. Което трябва да е училище. С някакви стени и с някакви зелени почки. С някакви кръстовища. 100 пъти минах на този ексит. Добре, 3 страници ти стигат. Ти не мога да намериш буквално всичко. Къде е? Изкочи ми, трябва да бягам. Надясно. Наляво. Ужас. Бяхме го. О, тези коридори са ужасни. Буквално ме стресира. Аз тук изобщо не съм бил. С някакъв... Опа, запушен ми усът. Какво правим тук? Вместо да тия на море, в Монако, не на море, а на океан, или пък в Мексико, или пък там където не е Мексико, а там където има басейни или нещо, някаква малка почивка, трябва да хода ето тук. Как ми скочи? Не мога да кажа. Какво правим в тази мизерия? Защо никой няма да ми ги отговори тези неща? Ако още един път ми го пусна това крипто, просто ще извикам този слендърмен, ще го дръпна и ще го телепортирам пред това, дето ми е пуснал това крипто. Ами това беше, хора, това видео. Виждате най-вероятно защо всичките ми страшни видеа са толкова малки и защо са толкова малки, имам предвид защо са под 20 минути. Вече знаете, защото просто не може да се игра такова нещо. Това е толкова стресиращо. Аз и знаех, че ще ми изкочи. Аз търся страници, но няма нищо. И после изведнъж ми изкача, че съм взел 3 страници. Само втората страница съм видял. Буквално. И това беше, хора, това видео. Ако ви хареса, оставете лайк, се абонирайте. Чао!